Що за човек трябва да си ти, за да си кликнал на видео, озаглавено за китовете и хората? В него ще стане дума за един кит. Той е наречен най-самотният кит на планетата. Китовете общуват на честота между 15 и 39 Hz. Проблемът е, че този кит изпраща звуци с честота 52 Hz. Тоест, останалите не го чуват. Въпреки това, той се надява да бъде чут и продължава да излъчва своите сигнали и плува самотен вече повече от 30 години. Ако ви е станало жал за този кит, това е напълно нормално. Това означава, че сте човек, който може да изпитва емпатия към друго същество, ако ще и това да е кит. Хората имаме толкова възможности за комуникация. Чрез думи, чрез лицево изражение, чрез жестове, с ръце, с крака, с тялото. Все още по света има милиони самотни хора, които не могат да си намерят половинка. Помислете си отново за онзи кит. Той иска, но не може. Той не може да бъде чут. На него не може да му бъде отвърнато. А вие можете да бъдете чути. Вие можете да покажете кого харесвате или кого не харесвате, дори без думи. Кита няма много възможности. Той няма ръце, няма крака, няма лицеви изражения, които ние имаме като предимство. Така че за кита все още има някакъв шанс. А за хората всичко зависи от самите хора. Това е.